Айде, хоп. Които... Канибал. Чакай, кажи как хвърляш да се отворя да остане да пусне. Обаче... Няма, ще го еде. Еде, лапта го е. Само те лъжи. Дамата. Само те лъжи. Има и музей. Има много хора, които... Сега ще видим дали е кръвиш. Ето момченци. Дай. Защото няма лов. Тук е пълно с браконьери. Ово, на заден. Не иска ли сега да дойде малко?